Това нетипично място. Да снимаш в колата твоите награди. Така е като нямаш търпение. Така е като работата ти взима времето, живота и всичко. Такъв е живота. За съжаление, какво да правим? Ако давате лайкове, ако подкрепяте канала, ще стана ютубър, но към момента нещата изглеждат никак добри с моя канал, защото съм несериозен, алгоритъм ме бута надолу, но да сме живи и здрави, отваряме първо Division Rivals. Ще вземем трейдабъл награди, защото не трябва трейдабъл награди. Да, видим първо Gold пакета и ще не се падна от Gold пакета. Но, да не ви пука, има още пакети. Следващ пакет! Rare Gold пак! Ужас! Nacho Monreal, ужас! Ние като сме Silver и ги удраме. Като сме по-нагоре, нищо не мога да удариме. Какво да правиш? Съдба. На Манчестър Юнайтед емблемата ми се падна. Маси е имал. На Турция. Не ми трябва. Следващия Rare Gold пак. Банега. Ужас, бате. Нищо не ни се падна от тези награди. Не мога да си избиеме, щехме да вземем 40 000, ако ни бехме взели парите. Ей, да му се не видим. Трябва пари, трябва да смениме Неймар. По лявото крило да слоеме Кинсли Колан, може би. Не знам и аз някой трябва да слоеме там, защото Неймарито почна да изостава, да е бавен, да е тъп и почна да ме дразни вече. Хайде да видим Division Rivals наградите тогава. 30 000 още да приберем в джобчето. Караме първо червените карти. Ими добре, първо червените карти. Хайде, първата червена карта. Лукас Пакуета. Давидсон. Чай да видим кой колко струва. Давидсон е 58 000. Пакуета е 104 000. Е, добре, взимаме Пакуета. Може и да го ползвам от време на време. Не изглежда толкова зле. Следващия. Оу, тук е Думбеле и Лоренцо Инсиние. Ето го лявото крило, което може да ползваме. Чакай да видим кой колко струва, но Лоренцо Инсиние мисля, че никак не е зле. Първо да видим колко струва Думбеле. Думбеле струва 187 000 лева, но колко струва Навас? 120 000 лева. Фактически ние ударихме нещо. Фактически не е зле. Но ние сме за Италия на европейското и Лоренцо Инсиние е перфектен играч, който ще замести Неймар. И струва 290 000 и никак не е зле. И съм доволен, защото Лоренцо Инсиние ме кефи. Ще направим нещата. Взимаме го. Готово. Хайде да видим последните пакети. Лоренцо Инсиние, 290 000. Добре. И другия ни играч струва 100 000. До тук играчи за 400 000. И няма как да не сме доволни. Пици ли си, цици ли си. Тук може да изкараме някой лев. Той май не е много ефтин. Хайде следващия мегапак. Хайде бе, момчета, дай ми нещо друго. Защо ми даваш Гюндоган? Дай ми като минава ценица Салаха, ма да го продам. Е нищо бе, е нищо бе. Не може да не сме доволни, защото Лоренцо Инсиние ще влезе в отбора. Сега, кой ще слоиме левия бек? Там трябва да помислиме малко над нещата. Но все някой ще бутнеме. Имаме Тавиернер. Ще правим някакви промени. Чакайте да видим само Лоренцо Инсиние. Лоренцо Инсиние. Има ли още пакети, бе? А, бе, още един пакет ли има, бе? А, бе, аз забравих, че има още един пакет, бе. Нищо не даде на тоя пакет, ама нека да има пакети. Продаваме ги всички, па накрая ще видим какво ще изкараме. Ние мислехме да продаваме Неймар, да взимаме Кинсли Колан, а то си ударихме Лоренцо Инсиние, който не бива да е никак лош. Със сигурност не е никак лош. Ето ни го съставчето. Лоренцо Инсиние. Къде си Лоренцо? Ламас. 9-4. Чакай видим как влиза в отбора. На 7 кемистри влиза. На 7 кемистри Неймарито директно отива
продаден, макар че не има Рито, винаги ме кефи, но 88 000 струва не има Рито. Тая да му вземем 88 000. И другия играч, дали става? Според вас става ли другия играч, който ни се падна? Лукас Пакуета. Имаме тук някакви резерви, които не знам въобще дали се използваем. И Лукас Пакуета не ми изглежда зле да ви кажа да се използва. Тук не може да го сложим, понеже пада кемистрито. Мисля, че Канте ще си е по-добрия избор. Но не ми се струва зле. 90 пейс, 90 шутс, 94 дрибъл, 90 физика, 91 пас. Дефанзивните са малко по-малко, ама добре е, добре е с тази физика и тази бързина. Перфектен е. А ако искаме да дигнем кемистрито на Лоренцо Инсиния, какво трябва да направим? А? Ето Лоренцо Инсиния. Харесват го хората. Я да видим Диого Далот. Може ли да дигне кемистрито? Да! Перфектни! Точно така ще играем. Менди също отива за продажба. Ето го отбора. Е, не може да не е добре. Добре сме. Перфектни сме. Уникални, феноменални. Червените карти, виждате с колко червени карти игра и колко са ми червените карти резерви. Определено тази година имам късмет. Миналата па седмица подарихме Салах. По-миналата Мален. От Силвър награди. При това от Силвър ударихме Тавиернер, който влиза резерва и ги прави прах. Тавиернер ли е, не знам какъв е, но сме много перфектни. Мендито го продаваме и изкарахме някой лев. Мендито го продаваме. 70 000 вате струва Мендито. Ще му искаме 71. И това е отбора, приятели. Хайде, беше ми приятно. Не знам дали ви харесва това качество на видеото. От едната страна мене, от другата телефона. Сигурно не, сигурно да. Но който ме подкрепя е тук. Който не, да бега да си играе. Хайде, чао, до нови срещи. Беше ми приятно, мерси. Коментирайте на вас какво ви се падна. И за кой сте на Европейското първенство. Аз съм за Италия, както вече казах. Лоренцо Инсиния е тук. Така че сме перфектни. Хайде, чао!